Здравейте, аз съм Ети, вие сте в канала Smart Cool Book. Днес съм подготвила краставички, копър и чесън. Краставичките са гергана, много ги харесвам, популярни са по пазарите, много са вкусни и сега ще настържа една и половина, може би малко по-малко, от двете краставички, които имам. Виждате, тази част ми остава. В днешното видео съм приготвила за вас три рецепти, които са с едни и същи продукти, но всъщност вкусът става коренно различен. Настърганите краставички, видяхте, леко посолих и ги разбърквам. Ще останат така 3-4 минутки, а през това време ще си подготвя копъра, който е, виждате, 4-5, даже 6 стръка по-големки, и махам тези дръжки, само тънките листенца нарязвам на дребно. Днес ще си приготвим нещо, което е традиционно тук за Балканите, което се консумира особено лятото. Ще настържа и чесън. Моите две скилиски са много големи от домашния чесън на дядо, но вие си преценете колко харесвате. Може би 3-4, ако са ви по-малки. Разбира се, зависи и какво количество от това, което аз приготвям, ще ви бъде необходимо. И така, преминаваме към първата рецепта, която ще бъде за дзадзики. Гръцкия вариант на краставички с кисело мляко, като тук, виждате, изцеждам леко посолената краставица, не прекалено много, но все пак основната течност да я изцедим, за да може да получим хубава кремообразна структура на дзадзикито. Слагаме си чесънче, слагаме си и копър. Това са съставките: краставица, чесън, копър и кисело мляко. И вече овкусяването, което ще направи разликата. Сложих сол, ще сложа зехтин малко повече, може би 3 супени лъжици хубав зехтин. Също така ще сложа 3-4 врътки черен пипер, ако имате бял по-добре, няма значение. Ще сложа и мъничко лимонова кора, да кажем четвърт чайна лъжичка, просто за един лек аромат. Може би тук някой от вас ще каже, че не е класическо, а може би в някои места в Гърция не, но на други места слагат, така че много ми харесва на мен с лимонова кора и така си го правя аз. Също така, разбира се, и сока от едно резенче лимон, за да имаме още така по-хубав вкус и лека киселина. Слагам кисело мляко или цедено, сложете, или във всички магазини има такова, което се води кисело мляко в гръцки стил. То е малко по-мазно и малко по-кремообразно от класическото нашето кисело мляко. Ако нямате такова, си сложете най-обикновено, каквото имате, разбира се. Опитвате си го и поне 2 часа да постои в хладилника. Към останалата част от настърганата краставица, без да е изцедена, отново слагаме копър и чесъна. И ето, имам две листенца. Това е мента, ако нямате мента, джоджан. Всъщност класическо се прави с джоджан. Ако нямате пресни, си сложете 2-3 щипки сушен джоджан, ще свърши работа. Втората рецепта, която сега правя, е за джуджак. Джуджак се прави в Турция, подобно на нашия таратор. Също овкусявам с сока от резенче лимон, малко сол, съвсем малко зехтин, може би една лъжица тук, не както пред дзадзикито с много зехтин. И добавяме кисело мляко, без значение какво. Турското кисело мляко по-скоро се доближава до нашото българското, но аз отворих гръцкото, така че ще сложа от него, няма никакво значение. И ще добавим вода. Да кажем, че джуджука е нещо средно между гръцкото дзадзики и класическия българския таратор, защото го правим не много гъсто, но не и толкова рядко като таратора. Тоест нещо средно. Честно казано, аз за децата в повечето случаи го приготвям по този начин на таратора. Просто слагам по-малко вода. И краставичките са настъргани, а не нарязани. И виждате,
каква е консистенцията. Леко по-гъстичък таратор, също е хубаво да престои малко в хладилника, хем да си поемат вкусовете, хем да се охлади добре. И сега е ред на класиката, българския таратор, който е с рязани краставички. Ще ги нарежа по този начин. Предполагам, че много от вас ги режат така. Моята баба винаги ги режеше така и аз ги режа по този начин. Пишете ми в коментарите дали и вие го правите така, защото смятам, че е доста популярно. Също така, разбира се, може да използвате, има сега съвременни уреди за рязане на купчета, едни такива, които се натискат отгоре, но аз не смятам, че за една краставица или половин краставица е необходимо да цапаме някакъв уред, но всеки си решава сам. Отново, разбира се, копър чесън, на вкус казвам тук. Аз лично предпочитам и ние от дома да бъде с малко повече чесън, но въпрос на вкус, който ходи на работа или има някакви излизания, се съобразява с възможностите. Сол, олио, една супена лъжица и класическото българско кисело мляко. Като тук, разбира се, отново няма никакво значение какво ще ви бъде млякото, каквото имате. Разбира се, хубаво е да консумираме обичайно по-висок процент масленост, особено ако се консумира и от деца, но пък ако спазвате някакви видове режими на хранене, си консумирайте нискомаслено. Или също така бихте могли да замените и с безлактозните варианти на млякото. Слагаме си водичка, винаги разбърквате първо млякото с краставичките преди да сипете водата. И сега е ред да сервираме и трите вкусотийки, така ще кажа, летни разхлаждащи вкусотийки, които приготвихме. Джаджака сервира се класическо, както нашия таратор. В Турция се хапва цяло лято, точно както и ние тук преди вечеря или преди основното ястие за вечеря за обяд, поднесено в малка купичка. Ето така, сложих отгоре малко зехтин и копър, за да има един приятен външен вид. Дзадзикито се сервира в чиния. Моето не престоява в хладилника и не се е стегнало много, но когато ви престои поне 2 часа в хладилника, то се стяга. И въпреки всичко, виждате, че си запазва добре формата, значи имаме една хубава консистенция. Така леко с лъжицата го правя, за да може отгоре да си сипеме зехтин и копър и отново да имаме един красив външен вид на това мезенце. Ще кажа мезе, защото дзадзикито обикновено като мезенце се хапва с узо или такъв вид анасонови напитки. Лятото е хубаво, освежаващо и бихте могли да разнообразите. Също така на доста места го слагат като гарнитура в Гърция към пържола или там популярните шиш към месо. Това е нашето дзъдзъки. И сега, разбира се, класиката, тараторчето. Тараторчето, виждате, с хубава рязана краставичка и така аз го предпочитам да е хубаво редичко, за да е максимално разхлаждащо. Какво е таратор без орехи? Така че отгоре си всипваме орехи. Това е днес от мен. За още автентични рецепти се абонирайте за моя канал.